направо да ходят балтията и... Пускай кючека виха, бе. Пусни Дубай Кючего, бе. Допайки си. Да. Право месецина. Пусни Дубай Кючего. Къде си в CS, искаш ли едно в едно, бе? М? Искате ли да правим турнир, сега верно да играем тези турнири, тримата? Ари? Значи играете вие двамата. Не. Значи, който падне, играе срещу мен. И от този двубой вече, който спечели, играе с победител от първия матч. Ай, добре. Аз съм спектатор в първия матч, играете вие двамата. Добре. Напусни мап. Какво? Пусни на мап някакъв. Опа. Еми, в момента ме зарежда мапа. Ле. Де плюй по клавиатурата, бе. Чай, час по-добре. Мишко, влизаш ли, бе? О. Митю! Тук съм. Митю. Идва. Ома ние то мап ли, бе? Чакай да си спрем с чашата. Пуснахте ли? Да. Чак, че изуч се сме толкова силничи. Комитът надясно. Моля, аз изуч сме толкова силни, че се научи до мене. Да, Кой? мен по принцип не ми е много силен, ама пък стъпките ги чувам много. Мен е супер силен, супер. Краша, играй, бе. Ох, Кой шафа като той излиза ти по колата, бе. това нас си хидни, да. О, изтунаем. Изчак съм. Готово. Мишкатская мапа. Сам главата му се подава. Ladies and gentlemen. И сега не мога си фана. Ох. Това Митко много скил на цяла пет. Мите никакъв звук нямаше. Той като му оцели и той ми криви мен и какво. То тук няма армор. Има. Ту има, ту няма. Ух, каква трябваше да му дада. Как е това, бе? Кой вика така, бе? Да, я знам. Някой креди.
Това. Еди. Suck my bow. Suck my bow. Suck my bow. Оле, мам. Видяхте ли това кейбъл против Фейсбука? Абе? Не. Виж го е. Поне един от вас да го види. Утре сега ще се прави на педал, няма. Че няма чува. Ей, човек, това трябваше да е глава, къде му го стълнах. Много тъпо ма за това. Да носи там. Ай, да глава. Цупна ми. Ако им беше цупна, не ще разли. Пак се трупнал. Цупна, ще чуса. Кой ще му отцепи? Не да лъжиш. Цупнал е, не лъжева. И това трябваше да е глава, къде стълнах, човек. Много добър игра. Без задева. Да се бъде смеглят. Ау, го целих. И аз стълнах така, че и той натиска преди мен, да знаеш. Он бутна врата с дезерт. На мен с дезерт ли бе? Трябва да се обади това. Момент дезерт ли е? Аз ще оправя в него страна. Давай. Майкъл, направо чек ти казвам. Тая игра толкова нечестна. А, ма той там е. Не види го се предел. Да. Игра краси. Те не мога да се дъгата. Кой бие, бе? Аз засявам, искам да му пръсна глас деза, с който му... Стана, бе. Какво стана? Ей! Изгаси ми се играта, бе. Какво стана, бе? Какво си изгаси играта, бе? Не знам. Влезем бързо. Брат. Вие забихте ли какво? Connection проблем. И свалим. Ме свърли? Ай, чакайте сега в двамата. Не, чакай, сега колко бяхте? 14 на колко бяхте? На 10 ли на колко? На 10, да. Ай, влезете ще направите Беше на някакви... 11, бе. 14 на 10 бяхме. И аз помня, че Не си добави точки. Какво се случва, бе? Нещо ми се преба играта, бе. Езък, че даде един карамбит за него.
Да, какво се случва? Тя малко, че тръгвам да правя мапи, ми се мести там само и не спира такова. Кое се меси? Там маповете ми се местят, разменят се така и не мога да цъкна мапове. Мгм. Играта ли бъгна всяко остана, защото не се вярна или няма. Да, чек, появяват ми се и сега мапове и по един. Ай, като Ленич каже. Или са до 20. До 16 ли? До 16? Окей. Ми не ли такова халфа ти е толкова? Аха. Как си влиза, бе? Влизнахме. Кики да снака. Не си влизнал. Не знам. Не се да знам. Да, пуснах. Само не ми се сега си играта пак, че ярите майка ще е. Тя ще им нещо правят пак. Право ми се сгаси без да пише, че е нещо. Нищо е те. Изчезна екран. Е така от нищото. Да, Едното в много е. Един джел съм. И чега сега. зарежда ли? То ми даде уин. Я го изключи, Кики. В смисъл. Не краш да влезне. Не краш да влезне ми към. Не дай ти играйте. Така. С моя темка съм. Митко взима 2 рунда и печели. Красо взима 6 и печели. Къде отиде това, бе? Ей. 14 на 11. Това трябваше да е глава вече. Маймунчерна. Ох. 14 на 12. Мотни, бе. Еби се в газа, еби се в газа. Шако ще изгореше. Еби се в газа. Ооо, 14 на 13. Като ни ти пръснаха на глава, човек. 15 на 13. Connecting people. Дигъл. Disconnecting. Накрая си глата от тялото. Издалох се. Умрила! Гафтио. 16 ли беше това? Да. 16. Някой да спецва. Кой спечели? Аз. Мите спецва, мите. Spectate. Ето. The spectator has left the game. To Sakana. Да. Да. Ти го видя, не му се скрими, оттам го излезе.
Тома се прецелва го. Ай, ще плъвна колата. Влагам играта, чак че два. Забелязах. Лявата ела. Кера. Доберим без това човек. Слайд.